От понеделник инструктори от всички областни дирекции на полицията започват обучение за деескалация и задържане на лица, които оказват съпротива или са неадекватни. Те ще са реални и ще се провеждат в Главна дирекция жандармерия. За това се споразумяха ръководството на МВР и синдикатите след нарочна среща днес. След нея стана ясно, че ще бъдат закупени още боди камери и ще се прецизират указанията за употребата им. Има съгласие и за въвеждането на тейзери с цел временно неутрализиране на агресивни лица. Задължително трябва да се променят методиките на обучение, графиците, по които служителите ще се обучават, най-вече полицейските служители с полицейски правомощия, които са пряко ангажирани с задържането и реакцията в рискова ситуация. Според нас на този етап данни за превишаване, такова довело до смърт или необходимост от налагане на наказания, уволнение няма. 20